Здравейте отново. 9 часа и 10 минути вече гледате Европа сутрин по телевизия Европа. Следващия ми гост е общински съветник от ВМРО Карлос Контрера. Здравейте, добре дошли, господин Контрера. Добро утро, здравейте. Много теми се натрупаха и при вас и през тази седмица. Ремонтите, разбираме, че къщата музей на Яворов ще бъде продадена на търг, което, нали, вие ще коментирате повече, но ми се ще първо да коментирате това, което се случва с коалиционния партньор на ВМРО в това управление, Волен Сидеров, който беше засечен да прави скандал в столично заведение, поне така разбираме по публикации във Фейсбук, и съветва колегата репортер на BTV да запали една цигара и да се успокои. А как ще коментирате това развитие там? Има ли право, който и да е, в случая депутат, лидер на парламентарна група, да пуши в затворено помещение, да казва, че работи за Валери Симонов, подкрепя неговата идея да падне забраната за пушене на обществено място? Сега аз не знам как се е развила ситуацията, но очевидно вечерята на господин Сидеров е национална тема, която, разбира се, не знам дали трябва да бъде обект на фокус, но темата за пушенето, понеже очевидно скандала е около това, ама как може да се пуши. Може би не съвсем. В огромна част от питейните заведения и в ресторанти и в барове в страната се пуши. Което доказва, че тази забрана беше просто един лобистки текст, прие се на пук на сила, без да има начин държавата да я контролира. Е, как да няма държавата начин да я контролира? Ами, районните здравни инспекции имат мобилни групи, които минават на проверки, гледат репортажи. Това продължава 6-та или 7-ма година тази забрана и според вас дали е намаляло пушенето в заведението? Мисля, че е намаляло. Намаляло, но, е. За съжаление, има изключения. Те изключенията са 50%. Айде да не се лъжим, че това е една безсмислена забрана, която беше приета под натиска на една малка креслива група лобисти, които много се загрижиха за нашето здраве на пушачите. Не само господин Контрера, може би когато има закон, и той дори да е лош закон, трябва да се спазва. Разбира се, че така, трябва че, когато да се държавата спазва. Приема закон, трябва да обаче осигури механизми да контролира това спазване. Къде са мобилните групи? Обаче, в тях. Какви мобилни групи и какви глупости, нали? Това са едни дивоти, които не знам защо се правят, още повече, че в редица държави толкова рестриктивен режим не е възприеман никога. Вие пушите ли? Пуша, разбира се. Затова толкова защитавате, може би, тази забрана. Не, приемането на какъвто и да е нормативен акт, на правило, което не може да бъде скрепено с санкцията на държавата, т.е. с абсолютен контрол за спазването му, е опасно дори за правната система, защото ерозира съзнанието на всеки един гражданин, че закона е неотменим и наказанието е неизбежно. Да променим закона и да върнем пушенето в закрити пространства или да направим начин да контролираме забраната? Знаете, че имаше предложение да се даде правна възможност при определен режим, определени обекти да се допуска това нещо, което между другото съществува в редица европейски държави. Не знам дали знаете, но в Испания, например, в някои хотели, позволено им е, има си етажи и стаи за пушачи. Какъв е проблема? А ние въведахме една абсолютно рестриктивна забрана, без оглед на това, че няма кой да се занимава в цялата страна да я спазва. Хубаво, ще направите една показна акция тук в центъра на столицата, ще бъде извикана полиция и така нататък, ще бъдат натиснати така наречените елитни или всякакви други знакови заведения. И тяте по кварталите да видите какво се случва. Айде да не се лъжам, че като е приета тази забрана с едно текст, че решихме всички проблеми с тютюнопушенето. Само кажете, понеже дамата, която разказва за случая с господин Сидеров, казва, че тя е звъняла на телефона, който е за сигнали за нарушаване на забраната за пушене, и оттам един инспектор е казал, че няма мобилна група, която да се отзове на този сигнал. Защо се получава така? Защото няма хора. Как така няма хора? Ими ето така, те работят през деня и се занимават от регионална здравна инспекция, столичната, с далеч по-важни неща от това дали някой е запалил цигара в някаква кръчма. Защото знаете, в момента имаме ситуация с хепатит в факултета. Е, това същите имаме хора ли го проверяват и контролират? И здравната инспекция, разбира се. Ние, нали се сещате, имаме далеч по-сериозни проблеми с общественото здраве от това да пращаме някой инспектор да се занимава с една изпушена цигара. Защото, уверявам ви, хепатита е доста по-опасно нещо от възмущението от това, че някой бил запалил пура или цигар.
Затова като общество трябва да се замислим кои са ни важните неща и да спрем да се занимаваме с всеки глуп. Нямате критики към господин Сидеров? Какво да критикувам, като аз първо не знам каква е ситуацията, второ да се занимаваме с някакво пререкание в един ресторант, вече ми се вижда прекалено жълто. Добре, тази седмица от ВМРО в парламента вашите колеги отново настояха, това между другото е ваша идея от години, ако не се лъжа, да отпадне бързото съдебно производство, когато става въпрос за тежки престъпления. Повода, разбира се, беше жестокото убийство на Виктория Маринова в Русе. Виждате ли подкрепа от страна на вашите партньори в управлението и от страна на опозицията вече по тази теза ваша? Да, това действително е едно много старо предложение. Ако си спомняте, беше направен опит да бъде променен текста с прилагането на съкратено съдебно следствие и в миналия мандат, внесен от групата на Патриотичния фронт. Действително старо предложение на ВМРО. То е внесено и е консенсусно групата на патриотите в настоящия мандат и аз мисля, че в крайна сметка ще получим подкрепа, като идеята е съкратеното съдебно следствие да не се прилага за случай на предумишлено убийство и нанасене на тежка телесна повреда, защото то води до един дисбаланс. Имаме едно убийство по реда, да кажем, на член 116 квалифицираните състави с особена жестокост и така нататък. За съжаление, в България случват се такива деяния. И когато се установи извършителя и доказателствата срещу него са неопровержими, той използва процедурата на съкратеното съдебно следствие, за да падне под установения законен минимум на присъдата, лишаване от свобода, доживотен затвор или доживотен затвор без замяна. Което води до ерозиране въобще на наказателната санкция в случая и има случаи, в които дисбаланса между тежестта на извършеното престъпление, неговата бруталност и наказанието се размиват. И в този смисъл ние желаем съкратеното съдебно следствие да не се прилага в тези случаи, за да има пълна справедливост по отношение на дееца и разбира се и с оглед на генералната превенция. Другите партии как реагират? Аз мисля, че ще получим подкрепа от колегите от ГЕРБ. Водят се разговори. Мисля, че логично и останалите политически групи, и БСП, и ДПС, и Воля да подкрепят това предложение. То е разумно, защото не един и два пъти ние го коментираме този въпрос. Спомнете си онова отвратително убийство на студентката Вероника Здравкова тогава, в Търново. Да. Тогава отново се повдигна тази тема и мисля, дошло е време да направим тази стъпка и тя стъпка в правилната посока, така че за мен би трябвало да има консенсус, защото в крайна сметка наистина става въпрос за тежки престъпления. Със сигурност обаче не може да не ви е направило впечатление вчера, мисля, че германската страна по делото, сега което върви в Германия, във връзка делото с... за екстрадицията. За екстрадицията на Северин, за подозрение за убийството и изнасилването. Да. Искат да се проверят условията в българските затвори и българските затвори да отговарят на един определен минимум за излежаване на присъдата. Как гледате на това? Защото аз изпомням адвокат Марин Марковски, който много пъти е коментирал нечовешките условия в арестите, примерно по казуса с Десислава Иванчева. И не веднъж е казвал и той, и пък и други адвокати, че след това подсъдимите, осъдените могат да осъдят България в Страсбург заради тежките условия в затворите. Сега първо да отбележим, че това е стандартна процедура. Т.е. запитването дали има българската страна необходимите условия за този заподозрян, задържан, е част от процедурата и мисля, че дори от Министерството на правосъдието го обясниха, че това винаги се прави, подобно запитване, за да се гарантират правата на лицето, което е участник в процеса. Малко странно е, разбира се, защото в момента той не е осъден. Тоест, правилно казахте, неговото място, когато го докара тук, е в ареста. За състоянието на местата за лишаване от свобода, по-популярни като затвори или затворни, другия тип затворнически общежития, много се говори. В
Факт е, че в последните 5-6 години държавата доста направи за подобряване на условията. Имаше един период, действително назад във времето, около 2001-2007-2008 година, когато ставахме свидетели на ваши репортажи за претъпкани кили, за липса на туалетни и така нататък. В много отношения се промениха условията, но вижте, обществото ни е много критично към тази тема поради така простата причина, че обикновено ние я повдигаме покрай такива случаи, когато хора, извършили тежки престъпления, имат претенции към начина, по който ще излежават присъдата си. И нормалният български гражданин се пита, не стига, че това лице е извършило едно тежко престъпление, погазило е закона, отнело е в случаите човешки живот, и на всичкото отгоре има и претенции към обществото да го дундурка. Нали се сещате, че сега изпадате в другата крайност? Има си човешки права, въпреки всичко, което е извършил този човек. Аз не изпадам в крайности, това са мнения на хора. Нашето общество няма еднозначно решение по този въпрос, дори може да видите редица коментари, в които граждани се възмущават как може условията в някои затвори да бъдат по-добри от условията в някои детски градини и училища. И това го имаме като проблем. Ние не сме такава благоденстваща държава, която си е решила абсолютно всички въпроси. Въпросът е тези хора да не осъдят после държавата в Страсбург и след това ние отново да плащаме. Така е. Въпросът е обаче и в друго. Аз имам доста критично мнение към тази институция в Страсбург, защото там, не веднъж съм казвал, се вземат политически, а не правни решения. Нищо, че това е съдебен състав. И там се играе повече на политика, отколкото на... Удовлетворени ли сте в ВМРО от това решение държавата да плаща до 15 милиона лева субсидия, да го наречем, за вероисповеданията и да има така сума от 10 лева на вярващ, но не повече от 15 лева, нещо, за което се говори много тази седмица, за християнското вероисповедание, за мюсюлманското. А пък Мустафа Хаджи вчера настоя и за тези, които са под 1% да има субсидия. Той, между другото, каза, пак е една ваша теза през годините, че ще се опита да ограничат даренията от чужбина и съответно техните преподаватели в Ислямския университет да са отстрани от Европейския съюз. Удовлетворени ли сте? На първо място има два законопроекта, знаете. Да. Така че в тази ситуация и на този етап трудно бихме могли да говорим все още за формиране някакъв консенсус да бъде изменен сегашния режим по закона за вероисповеданията. Хубаво е, че се тръгна вече в тази посока, тъй като закона е писан доста отдавна, не отговаря на голяма част от новите обстоятелства, които се случват и са свързани с религиозните институции. Да, действително, даренията от чужбина са проблем. Разбира се, те не са проблем за Българската православна църква, по-скоро са проблем за мюсюлманското вероисповедание. По-скоро проблема е свързан с тези проповедници с дипломи от Близкия изток и къде ли не. Но да не забравяме и друго. И в Европейския съюз има радикални мюсюлмани, които са граждани на държавите членки. Великобритания, Франция, Германия. И тук нашето предложение на патриотите на ВМРО е държавата да осъществява контрол първо върху дипломите на тези хора, за да видим къде те са завършвали и дали са съпричастни към радикални идеи. Има в законопроекта на патриотите има дефиниция за това нещо. Поне опит е даден да ги дефинираме. И на следващо място, все пак, и тази задача беше поставена от вице-премиера Каракачанов, все пак хората, които се занимават с религиозна дейност, да бъдат преди всичко обучавани в България. Стига това да е възможно да се случи, разбира се. Ще видим, дебатите те първа предстоят, аз не искам да предпоставям решение. Господин Контрера, 2 минути само до края на разговора. Ще ми се малко общински теми. За лифтовете на Витоша, освен това за къщата на Яворов, може ли общината да направи нещо, за да не бъде продадена, може би затворена и да се загуби този паметник на културата все пак? Аз не знам каква е ситуацията, идвайки насам, мернах новината. Частен не съдебен колегите от запознат с случая, трябва да се види изпълнителното дело и да се прецени. Има ли механизъм дали държавата случаи, или да някой друг? Явявате се на публична продания, купувате.
Кой аз ли? Да. Говоря държавата. За държавата. Понеже ме питате какъв е механизма. Да. Но със сигурност трябва да бъде защитен статут и на паметник на културата. Това е ключово за нашата история, разбира се, и за София в частност. Що се отнася до Витоша, направихме, смея да твърдя, една сериозна стъпка. Особено в контекста на активните действия на министър Кралев за младежката зимна олимпиада, аз мисля, че трябва да вървим в един бърз порядък към приемане на изменения на плана и модернизиране на влековете и лифтовете. В момента имаме огромен шанс да бъдем домакин. Като град и като държава на тази младежка зимна олимпиада 2024 година. И честно казано, като общински съветник, аз се чувствам и длъжен да помогна с каквото мога нашата номинация, първо да бъде сериозно обсъдена и второ наистина да спечелим. Доколкото слушах министър Кралев, решението ще бъде обявено 2020 най-рано. Какво ще се случи междувременно с този... До тогава трябва да решим въпроса с изменението на плана, съответно пък топката след това обратно ще се върне в общинския съвет, защото по закон, съгласно закон за устройство на територията, ние трябва да приемем плановете и план-схемите за съоръженията. Оттам нататък тези план-схеми, след като бъдат приети, да се изготвят проектите за подмяната, модернизацията на старите съоръжения и да обезпечим на държавата, в случая Министерството на младежта и спорта, съоръжения, които то може да предложи към кандидатурата, за да се ползва, защото не звучи сериозно зимна олимпиада без нормални писти и влекла. Просто не звучи. Господин Контрера, само с две изречения. Вие доволен ли сте от ремонтите в центъра на София на фона на всички скандали, които се случиха? Сега сложиха се едни плочки пред Свети Седмочисленици, част от тях се махат. Строителна площадка е все още зоната на граф Игнатиев и около него, така че дори да имаме някакви забележки, да, добре е да ги коментираме, добре е да ги артикулираме публично, но до тази хистерия, до която се стигна, включително и с блъскане и сбой пред общината, хората имат право да протестират, ако не са съгласни. А имат ли право хората да протестирайки да наричат униформения служител Анцунг с пагони, да го бутат. Много се истеризира въпроса. В крайна сметка това е все още строителна площадка. До преди месец бяха три строителни площадки в района на Патриархи в Тими. Метрото, булевард Василевски, улица граф Игнатиев. Можем ли да сме продължават строителните дейности, нека да ги наблюдаваме. За това, което ще се случи на Света неделя, защото щяло да има нови условия, четем. Не съм запознат с самия конкурс. Знаете, че заданието беше преправено веднъж. И може би пак ще дали ще вървим в посока прекратяване или отново преправене, не знам кое е по-правилно. Но след като има на подготвителния етап още обществено напрежение, очевидно трябва да преразгледаме нещата. Благодаря ви много. Карлос Контрера, общински съветник от ВМРО. Останете сега с новините.